за да можеш ти да научиш от човека срещу теб, той следва да сподели. Ама за да сподели и да сподели в дълбочина, е важно да се създаде едно доверие. И това е едно от нещата, които за нас също са много важни. Когато си говорим с някой клиент, в един момент да стигнем до етапа, на който той ни вярва. И не се притеснява, че ако му видиме данните, те ще изтъкат на някъде. Че ако ни каже нещо, ние ще отидем и ще го кажем на някой друг, нали, който по някакъв начин ще му попречи. Когато това доверие го има, и тогава вече можеш да влезеш в дълбочина и да се научиш от опита, който човек срещу теб има. Реално и вие, за да му помогнете, всъщност, ако той няма това доверие, не ви сподели всъщност какви са ключовите аспекти на необходимост от промяна, дигитализация и така нататък, как да се направи смислен продукт. Обаче ако няма доверие, той няма да ти сподели точно най-големите си болки, само че той ако не ти сподели най-големите си болки, проблеми, които има, как да му помогнеш? Ти почваш да решаваш някакви такива периферни казуси, които всъщност не са му основното. Като говорим болки, нали, за нещата, които ние внедряваме бизнес системи. Болките свързани с процесите, с това, което реално може да помогне.